Здравейте! Темата на днешното видео е комбинацията на ботокс с микроблейдинг или с микропигментация на вежди. Това, което е изключително важно и което трябва да знаете, е, че не можете в един и същи ден да направите ботокс и да дойдете да си направите вежди. Защо? Защото на ботокса му отнема между 10 и 14 дни да стегне, така да го наречем, или всъщност да може вашия мускул, фронталния мускул да контрахира. Следователно, ако направите веждите в същия ден, когато ботоксът все още не е хванал, какво ще се получи? Ще се получи това, че в началото, първите дни, вие сте имала еднакви вежди като форма и в един момент, когато ботоксът всъщност хване, това, което ще получите, много вероятно е разлика в височината на самите вежди. Затова това, което ние препоръчваме е или правите веждите си преди да направите ботокса, или правите веждите си един месец след процедурите на ботокс. Защо един месец? Когато всъщност ботокса хваща за около 2 седмици. Защото повечето дерматолози ви викат на корекция след около 2 седмици. И ако се наложите да сложите още ботокс, ботулинов токсин на тази корекция на 2 седмици, това означава, че вие ще имате период в още следващите 2 седмици, в които този ботокс отново ще хваща. Така че моята препоръка: не ги комбинирайте в един и същи ден и не дейте да си правите експерименти в периода на този един месец. Или правите първо веждите, или правите първо ботокса и изчаквате един месец. Надявам се да съм била полезна с този съвет. Вашите часове за микроблейдинг и за микропигментация можете да запишете на www.cvetibita.com. Ще ви очакваме.